Здраво, здраво, друштво! Втор дел European Champions. Денеска правиме со нашиот шампион од Кавадарци, со Деки. Че гледате гради тренинг, како што се договоривме со Деки. Фала ви многу за огромната поддршка на видеото со шампионите. Следен гостин е Петар. Посакајте му, му посакувам среќа и машки да сгази денеска на Херкулес Гранд Прикс. Со него снимаме после Херкулес, ќе ни каже и доживљај од Херкулес како било на бина, припреми, на балканско беше исто, на државно ни зема апсолутен и така. Фала ви на поддршката. Денеска е петок, 24-ти, не е работен, но за мен е работен. Мислам дека е по-друго кога го уживаш во работа и не се не чувствуваш дека работиш. И го посакувам на сите тоа чувство. Одиме в фитнес клуб Будо, Кавадарци. Не се ги поздравам. Една од подобрите теретани, ако не и најдобро во Кавадарци. За вежбање, моја препорака, добро место и правилен избор. Инаку, дечки, да напоменам, Деки се во ова го работи како едно хоби, ама се гледа дека неговите карактеристики, како карактер, како човек што ги поседува, се совпаѓаат доста со бодибилдингот. Оди на работа и плюс изгледа така како што изгледа. Така да остани во видеото да видиш за каков шампион станува збор и да го видиш неговиот тренинг за гради. Јас се надевам дека ќе издржам, пошто дефинитивно му доминира градите на Деки на надпреварата. Се гледаме. Здраво, здраво! Здраво! Денеска правиме град. Олд скул, ќе кажа, немаме среда много вежби, 4 вежби. По твој принцип, ми кажа дека сакаш да практикуваш повеќе еднорачни. Да. Тоа, како ќе кажеш ти, така. Интересно да и чест ден, али ние само не го правиме понеделник, правиме петок. Правиме петок. Рокада. Славичо, че Слави там да дойде и да извежда днеска Будови и отворени и петок. Точно. И на държавца Пълна сила. Да, одиме ли? Да. Айде се загледаме. Со мали тегови загледаме просто така. Лесни килажи. Почвам нормално. Обично, например, аз от 20 кила, с 20 кила правям првите серии, пошто не ги брам, никош не ги брам. Примерно, вкупно 5 серии или 6 серии, првите никош не ги брам, без разлика колко кила се водам по интуиция, зависи от која, как сум расположен ден, как сум напумпан, как сум расположен, ми изнервира некаде друго, сум точно најде. Точно горил. Прво да спишу ластика. Предно средно глава земя. Това е първо нещо, обаче, моят тот ми увеличи ушно почетото. И омерен е най-много безизгледна ситуация, това ще да се почина. Я 2 месеца не знаех къде терам и забега с памети после цял живот, 14 години вежбание. Тия 2 месеца ги живеех като нормален човек, я да ги бидех си, глупости, все брат, също нещо най-лошо е. Колко време вежбаш на Славите? От 14 години, сега сме 29. Значи доста време. Имаш стаж. После 2 месеца ево на телефона тоти. Дойде в Скопие да се видиме. Знаете предходно ли бе? Они са днешни мене 2021. Аха. Аз завърших 4-то място. И си поврек години по-ме на машта викам за бег с крос. И он ме взема мене много лошо кондиция, много лошо. Доста голема разлика ти го видиш? Лани како бе сега млада година. Да, ето го гледаш. Ти си я имаш маса на дефиницията? Не, изгубих с крос. Да. Не беше исто. Четворка ще ми бе, много не може да взема двойче, мислим да хвещава.
Što je bez uklirati, ja sam... Да želi nešto se nosi, mislim работиш sa време кажеш. Да, практикувам. Сега докато имам сила, 30, 35, 40, стигам. 35 най-много ги практикувам на рамна и на коса. 35 на коса нагоре. Сега, просто вече на дефиниция, 8 или 10 пати ще направим и по 12 си тук. 40 да стигнах около 5-6 пати на инклайн. Няма 40, ама малко са самоделски тук, мене ми одото прилагате. Съм железно цевчеса и има 2 десетки, петка. Знаеш, не се казва гумирени, малко по-професионално. По-олдскул. Малко си други за дигание, като става шупа на много тида да штраф, как ги стажа може да изслуша, а мен не ми сме. Ти изслуша и това модър. Мислимо да седна така най-наш отгоре, аз съм ги спушвал. Ще пресече с кръс. Само спущам на мускул тук, не на коленето, не на капачето, не на това. Ако ви чудиш от 40. Я чудам дефинитивно. Ще видим как ще се държам със сила аз. Аз съм на клуба 4 дози превока от един шипнет. Не смета? Доза 2 брат мен не ми пада. Ива, нищо като тебе. Той да такива там, ще не трябва нещо да покрене. 109 си, офсизм. Моментално офсизм за 109. Макс на офсизм на колко си? Какво? Макс на офсизм. Това ми е най-добрата животна в Кога беше на първата килажа? Държавното 92. 92 тежка, една над 90. Така беше планирано. Сега, после държавното, добив много на квалитет център дела, ще продължи животно състояние, аз се стрема за Балканско. И как бъде? И на Балканско бе, ама сребро себе. Браво. Па за една неделя успя организъм да стави плюс 2 кг. Уиста категория на Балканско? Уиста, 90 плюс тежка. Две загревачки. Со 300 килажа. Со 20 кила. Нема се слуша. Да. Купия 15. Сакаш помощ? Тук може да вземе 26-та. Да, ева 26-та. 26-та човек малко се оформим или може на 27 да почнем натам. Искам те дайте по-напред. 27, 30, 40. Може. 27, 30, 40. Може и там. Да, тук са 40 там. Я от 40 казвам, че няма може да додаме 27. Направи с 35. Трябва. Или с 35, да. За да стига до 40 серии. Не имаш по-добре. Не, всеки прави 40 серии, може да се държам. Десетата няма да ме оставя. Това е това. Може да почне да това. Може.
време, просто беше цялата прекрасна организация, беше от Тръговски. Имаше посебна публика. Нормално се седеше и бяха големи да видиш се пак на боdybuilding фитнес. А но беше свободно и за разстояние ми имаше. Жени са, не за майка си, дочените или това са супер следно друго. И сега имаш някаква една приятна атмосфера и тъжкар ще бях последния, т.е. я бях последен. Успях да опитам цяла атмосфера. Беше различено, беше интересно друго, а моментът да доближава тъжкар ще беше да направи с минат женски едно друго нещо, да ми по-боли мажи минат да се разбираш. Тръчи във вече тренирована, не е всеки дневно. Никой всеки ден не гледа билдинг как тръчи във вече. Това бъдеше тук да се свободно коментираме дека за тези никой не всеки ден гледа, ще прави това не всеки дневно изгледа. Сега, като ще кажете на интервюто, консистентност, константност, искреност, тия работи, вода до тази не всеки дневна форма. И аз викам трябва да се гледа с много големо възпитуване, а не с предрасъдък. И предрасите всеки път се тук, защото сме много и критиковани от народ, в смисъл на някои негативни особени работи, на бодибилдинг не бил здрав, друго няма връзка. Они не са ни свестни, защото все трябва един билдър да помине, за да дойде по-готово да шампионска категория. Свестен си знае как се бавиш това индустрия. 5 години вече се запознавам, изучувам, читам. Още не съм влезен от техническия дел, ама го анализирам на дворечен. Да, 25 април месец. Че имаш конкуренция. Още не сме конкуренция. Бодибилдинг или месец? Ти имаш професийни за нещо. Имам за мен физика, ама ако успявам да ги поправям много, ще правим нещо по-лесно, ама класик на... Една корекция може? Ако ги поправя, нали се смени, че ги поправя? Мисля така. Те радват човек да ви кажеш, пробвам това много работа да... Значи ако поменил ако умора ми усакам, то ще дефинитивно се едва. Не, имам проблем по предиски от умите. Стигна, кога почна първата година озбилно, си вече осознах 3 години назад, що ми отговаря на мой цел, това искам, което не се почне. Но стигам до 120 чушване. В един момент неделя после 120, почвам да чувам клинение с нож, докато се качувам отдолу нагоре, ги спущам това и си викам, ай да не ризикувам. Още чувствам, ми толкова ми се повлечени, чувствам, повлечени ми е пресно, не ги не бейсик вече и го изгубих еланът за нос. Вече добрайчак. Сега да изгледа на беше за Руси и чувстваш. Не, сега, ама не правим тия вече. Сега, например, правим много повече фокусиран на шутер, на крил, на изчакор, на бугарски, на румениан, дедовски го правим доста. Дедев Котиев е на малък повер да вземем пресичване една. Го изтегнах долу от абдомен, от горе и от бенч, от арчет, да го правиш. Да направи пия с 125 дни да се направи. И го изтегнах долу и мисля, да си изклада на две страни да стигаш. Тук имах малък там стъпляци и сега полека ще трябва да бъде и обград. Знаеш сам дека не можеш това и да Нема хидрати, нема шечери, нема маси, организмът е изтрошен, дехидриран и съобразен максимум фаза на тушение. Така да това ще има най-внимателно най-внимателно. Да, от прецене. Да, че беше бе? Прости. Гледам да го изкористим момент да пришсу. Тук си да го избрави, че дай, че го изкористим тук. Изтегнил ми го. Проба. Нещо беше тук ще го оставя. Сега се каже, нека му смея, само да не безпреден. Да, не, пък попробвам да го вече бе изморен и Се гледа пумпата.
Браво. Принцип, за първ път пробвахме на работа да публикуваме на вия блок. Първа, втора, трета. Може да направим 27, 30, 35, четвърта, врачи. Това ми е за първ път да дойдем днес, защото ми е най-много. Практикувах трета, но следно време не. Тогава не дойде да се подцепаме, аз да направим. Добре беше. Нищо раним бе. Нищо раним бе. Чакаш време на последния да. Ясно. Как ще кажеш? Едно раче, готово. Федерацията помага доста за замор да го убие. Това вътрешно измодование, защото имаме водокъвеждане на телесна температура ми се покачува от нормално. Много нормално това можеше да примете множество цървенило, изпотен си. Свободата го убиваме и жедът, а убиваме и тази вътрешна температура също. Няма да се строим толкова изморен, няма да ни влияе на нас, те по-професионално работни такива лъжи да ни ги намаляваш. Тук ходим исто, 2 загревачки с 4 дава. За 20 тисъчи точно това. Ако следваш така, не може да излъгаме срещу шоколада, може да се бавим. Има са 15-16 кг, 2 подготвителни, по 4 работи. Подготвителните може да са 16, как мога да прилаеш на тук? Има 10, 14, 16, 18, 20, да. Може са 18, да влиза. 10 да се нагрявам с 18, и просто ходим. Първа загревачка деки. За един месец, два или литературно да го кажем, можеш с големи мускулна маса да стане за месец-два. Ти колко сакаш прогреса по работа? Бе, шампионът моментално ми кажува дека по 14 година вежбо, така да нищо не е преко вече. Така да вежбо, да бъде аксакта да бъде вежбо. Вежбо тръгливо е, сърчи, боле, не викам на края от моментите това. Мислям дека по-голема сатисфакцията да си дойде дома тренинг, извеждам колко да си дойде дома да се мъскаш нещо. Не. Аз после шампионството държавно в Скопи спорт център ходи следващи дори утре са байли от 5 това се разбуди за събележно правилно главно. Първият ветър шампионството в Украина Европа не толкова се стори. Тая еуфория, тая възбуда, тая яка енергия, това има, тя може да не беше да се нещата, защото у момента не можеш да го свързиш, почна си го един трънлив пад при премачки. Цел фокус е около само да нещо. Я верувам да ми се ява дома и да ми кажа, че много ми гори и опочва човеки, пожари, че вече води и сте голямо да тия степи са на това. Да. Сега, некои луѓе немат разбиране,
това се егоисти и себични луѓе, ја не викам така. Едно това се започва, смејам да не еден ден, мене да смејам някакво това неща. Така може навече да си вижда. А ја не сутам kao пример да не видам. Много чудно ми е. Ставени уж на посетката, ама не ги стегам на посетката. И аз така, не знам как това време да това се. Я знам, че ги изварям, защото са нещо да се разглуи и бавам. Сами трябва да работим на вертикална линия. Това е някакво. Тук не трябва повече. Сега максимум контракт. Максимум фокус. Първа работа на завършиме. Одиме на малко по-друг принцип. Ставаме у резерва малци у работата, но това е все пак големи повторуване. И това как ще кажа шампиона да актерам. Аз искам ми се свиджа. Ето, това 30, знаеш колко практикувам? Паше ме на стагнация, няма съм вече възпаление. Сега ме вземе ги нарачат и цялото него избуха и го се нарачат. Тук вече това ще го вика Арно шок да маса. Не го поддържувам с кръв, ама е тук в любия момент може да се найде. Малко да му дадеш по-различно нещо на мускул, да го освежиш, да го освежиш, да го напълниш. Мускулът в организма да работи на принцип на това, защото той, че иsto му даваш там на пълно и така. Аха, сега аз съм навикнат на това, ти ще ми го правиш така. Не ми трябва много мотивация и промена на отношение на енергия, за да го стигне. Ано, ако ме го смениш цял ритъм, това е някакви изидуме на приятел. Или редно следват, или па, например, ако си отирал с болни това, за да бенчи, да дам и това се цена, може да малко промена. Чисто за да го смениш нещо. Това е това Арно, явно контролно пак на маса. Кайте, различни явления, точно да не обидим на контролно, ако се фане на ранна линия, не дека не напредува, али се пасна стагнация. Я викам до 2 месеца да се практикува една линия, Това може. после това да смениш. А некои има години терат една линия. Е, тук вече Най-добре да го слушаш телото си, да си те различни. Значи, не може да е някой 2 месеца, някой може да е 2 недели. Все зависи от това. Но може да се слуша. Дефинитивно. има генетика и Се игра, много печа с атрибути, симетрия, генетика, колко се да работа, да раси, да не да расиш. Най-правично, най-коректно спрямо себе да видиш самокритично, да видиш устvari как ти правиш. Обично сите тежнеиме да видим бодибилдинг, тежка категория, на друго, но некогаш имаме предиспозиции за мейнстрим, за това са устvari категории. Така да много е битно да видим препредици самокритични, да видим истини, да видим представяме защо. Всички кажем, дека имаме любов към спорта, но ако няма да представяме се, ако не сме доволно зле да сватим, дека треба да тераме на много стази, джаби имаме любов, джаби, това е това едно месец снима, търпелемо. интервюто на памците. Епа е, го искам да постана колко време минат. 2 недели, 3 месеца. Точно. Оставам по сестра да си Удар са велините, исто това да не си шампион. Събрали ще става от така да секваш остани гладен. Айде. Оде втора работа. Ще видиш, че преди да аз, ще ходам сам, нека да после 6 на вторувам сакам
максимум можем да направим 20 стабилни. После 5 мисля, че ще трябва малко спомня. За най-изгодна цяла сила, за да мога да се много. Браво. One day or day one. Да, има много голям разлика. Така. Каква форма целиме? По-добър принцип е долу скрипт. Айде, те тук да шире. Да, ама все пак Хвала. Кой ме разликуване? Ефективно. Силата е пърната вече. Откатах. Вече ми е край на трета неделя. Точно това неделя драстично квадрата ми е долу. Силата усещам сега. Моква, супер. 35-ки. Значи видиш от друга страна. Не да гледа нещо поискаш, ама 35-ки на кап. Да правиш по 8 пати, 10 пати. Това е за почта. От го сега разликуваме. Да. Обична равна? Да, починим се равна. Това ли е първа загревачка? Да. Ай, може.
Сега, интересен си за оцеляние, интересен си за коридори, мога да се тикаш, да ми е било да се коридори, не си мисля дека го нямам горния дел и едва чекам бал да си го извежда. Това на максимум фокус. Я ще почне виж, че всички килажа, всички ще е 14, 18, 20, 20. Добро. И аз се задържам 14, 14, 16, 18 може да бъде аз. Само секунда. Мислим дека кабел от долу по 10. Да, отлично. Не е превисоко, не е прениско, за да Да, не е глава нагоре. ни на рамо, не е на средни градус. Отлично движение. Супер. Кореди, ако има Супер, нещо. супер, супер. Вот си хубаво излекуването отдолу догоре. Сега работи четвърта работна седмица. Последна серия за спортна работа и водени още са 3 до 4, че видим как ще бъде. Да, след това. Имаме доста на слободни колажи, в смисъл трудиментинално движи напред назад, лево, десно, дамбърс. Не е машина за Слушай, модели на килаж, така да толкова. Рамените не са доста изтрошени, ама и кашканта да си подвени с просто гия на долните града. Се договорим дека цял систем че ги стераме ще трябва без мен. Да, точно. Одим. Йован, како си задоволен? Ало. Само тренинг гради, днес съм направил може години и по-две. Само аз да направим нещо за шампиона. Може да съм направил години и по-две, само тренинг гради. Ала дефинитивно е максимално седен. Шест.
Супер. Ще не веш позиция. Доста Един, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, Истинно, ако кажем рече нека кръстеници, да? Кръстеници, ще това много, стоп пулъпс, дипс. Не за мен ли ви се мога хора да се Ама това викам, ако беше на 20 килажа, почва да килажа фото. Ама сега ние сме при края на тренинга. Това само да Завършваме пункт. А значи не е ли целата? Трябва да направиш добре. Не мога да не правя. Аз бързаш, да. И укради едно, и толкова лепно бързаш. 5. Не ли? Колко сгради? Айде, нека ли я да се зори. Ама не е. Толкова, усеча вече раме, усеча вече почва да се клата. Ремек за друга на После тренинг са на бързи хидрати, протеини, си вземат готово. Кой да второ селе? Готово, компаните. Шерта серия, ovo ima отказ колко можем и това. Шампион, ако сака още една нека прави. Да, аз имам още една и аз 4-4. Значи ако трябва, я да ще правя. Беше вака, нямам сила, не. Настреч. Так, хвърля се горе. Хвърля се горе. Той плюси е варианта за калистеник с вежбата за почетниците, kako да ги усъвършите како малко за на... Негото да набазат на сила. Тук и трябва да се запази редо, защото не трябва да позволим да се движим от точка А до точка Б само да бъде използвано. Всяко движение си има свои мерифети и трябва да ги запазим. Така да и позитивното и негативното е всяко, защото ги А негативното е подценето, а е по-ефикасно. Дефинитивно. Значи не е ефективно само да се прави от точка А до точка Б на стои. Имаме позитивно и негативното дефинитивно и стегнуване до края. Това е огромна дисциплината и концентрацията тук. Например, за при-воркаутите, защо се пият, концентрацията ти остана от първата до, например, 6-7, 8 вежба до края на тренинга, може да запазиш на тия финеси. Защото тия финеси може и да те клизнат, да не речем на ръцки и да сповредиш. Точно. Ой, трябва да е последно. Един, два, три, четири, пет, шест, айде, седем, осем, айде, девет, айде, 10. Ето виж, да.
Opet da sam maksimum koncentracija, samo fokus na primjer. I negativno to počne da gube koncentracije. To je dobro za klima pumpa. Точно, само ще ви ги запомня. Дечки, ние одиме пост-воркаут мил да манеме или обро после да жбање одма се наполниме. Да се наполниме и да гледате от там. Ајде. Дек се одлучим што една да правя. Јас не можам вече. Искрено. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тоа е тоа. Ajde, vodu. Сега ще у моя лига. Тук сме. Ajde. Как ще кажеш по тази? Тази поза, малци, линия извижбана. Dobro. Dobro. Ajde, ovdje prednog. Može, ajde, može. Prednog diskus. Ovo je Boško. Grad. Zapad. Ajde. Boško ti se. Ovo s maska. Милен, а може? Ајде, ја не сум добро знавам, ајде. Abdomen. И ноги. Ајде. Ја виждам да се устена, може. Ajde. Ајде да ја. Давай. Веќе фала ти много што пречека најдомеќински, ја ќе речем. Често беше моja definitivno. Да. Изправите најдомеќински протеинче, Protein. брз Hidrati јагот dobro. хидрат, да го надополнаме гликогенот и тоа е тоа. Фала што беше втор гостин, како ми е мило, и се сакав човек од мојот крај. Добро дење сте ставно. Тука. Фитнес клуб Луду Кавадарц. Фала до фитнес клуб Будо Кавадарц, да сте поздравим на Аце. И тоа е тоа. Дечки, се гледаме Здравје. се гостино. Дай победа. Здравје.